Бъдете благословени тук на това място. Тази вечер ние имаме също гости тук от София, от Стара Загора и от Америка. Братята, които са дошли, вижте, искам да ви кажа, че наистина Господ е промислил за нашия квартал. Господ ще продължава да изпраща своите си благовестители, проповедници, учители с цел наистина хората да бъдат благословени. Вярвам, че тази вечер вие сте на точното и правилното място. Чухте ли го това? Тази вечер вие сте на точното и правилно място, където ще бъдете благословени. Да призовем нашия Господ, за да може наистина това място да бъде благословено. Нали така? Ние искаме да започнем тази евангелизация чрез Господ и Неговото присъствие да бъде тук на това място. Защото знаем, че когато присъствието на Господа тук е на това място, хората ще бъдат благословени, ще бъдат изцелени, ще бъдат ни освободени. Боже мой небесен, че Ти обичаш, Татко мой небесен, градът ни, Ти обичаш кварталът ни, Ти обичаш нацията, Ти обичаш тези семейства, Татко мой небесни, и Ти благодарим за това, че Ти изпращаш Твоите благовестители, Боже мой, с цел хората, Господи, да научат повече и повече за Теб, с цел, Татко, хората да се покаят и да бъдат наистина спасени и изцелени. Татко, ние Те молим за Твоето свято присъствие тук на това място, Боже мой. Молим Ти за Твоите проповедници, които ще проповядват тук, Боже мой. И нека Твоето слово, Татко, който е като огън, който е като чук, който е като нож, Татко, тази вечер да дойде като благословение за градът ни, Боже. Моля Те, Татко, нека да освободиш градът ни, да освободиш кварталът ни, да освободиш нацията ни, да освободиш семействата ни, Татко мой. Приготви сърцата, Боже мой, на всички, които са тук, Боже мой, и да бъдат благословени, Боже, чрез песните, да бъдат благословени чрез Твоето слово. Защото Ти си каза, Татко, че ще изпратиш Словото Си и, Господи, ние ще бъдем изцелени, ще бъдем благословени. Татко, Ти си обещал, че Ти си този, който ще ни избавиш, Боже, и няма да ни оставиш, Господи, да ходим повече в тъмнината.
от славата ти и целият свят отдава днес на тебе хвала. Море и небе ще пеят с вас и всичко ще казва ти си цар на всички царе. Вечният цар отново е с нас, дори и света да се руши, той ще стои. Да го величаем, да го величаем, Исус Христос. Исус Христос, Словото на Бога казва, изповядай греха си, очистете сърцата си. Защото чистите по сърце ще видят Божието лице и да сме преди от теб. Обичайте се, да ни учи Исус Христос, иди на друг нас и прощаваме. Покажете любов, която Той ни научи, защото любов так ще ни спаси. Обичайте се, да ни учи Исус Христос, иди на друг нас и прощаваме. Покажете любов, която Той ни научи, защото любов так ще ни спаси. Обичайте се, да ни учи Исус Христос, иди на друг нас и прощаваме. Покажете любов, която Той ни научи, защото любов так ще ни спаси. Сестри, добър вечер на всичките! Аз благодаря на Бога, че тази вечер ние сме събрани в името на Господ Исус Христос, за да можем да оповестяваме Неговата повеля. Неговата повеля е да отидем навсякъде и да благовестваме. Аз съм толкова благодарен с отворено сърце да кажа днес, тази вечер, ние ви обичаме. Защото преди ние да ви обичаме, Бог ви възлюби. When I accepted that call to go and preach, Когато аз приех тази заповед от Бога, I never thought I would be going across the world. аз никога не съм си мислил, че трябва да прекося океана, за да чак тук при вас. I have learned to love this place Аз се научих да обичам България и хората в България. because there's people here who love Защото God, има хора тук, които наистина обичат Бога с цялото си сърце. who have Jesus Christ in their heart. Hey, we need to go pee. No pee for you, no pee for you. Hey guys. You can call What can happen? All of us? What do you mean, all of us? You on the camera, nice shots.